А след отказа на президента да подпише указа, в който Калин Стоянов остава вътрешен министър, полицаи се събраха пред президентството, за да се противопоставят на решението на Румен Радев. По закон служителите в системата нямат право на протести. Те определиха събирането си като спонтанно решение, как да прекарат обедната си почивка там. При тях дойдоха и Калин Стоянов, и Горица Грънчарова-Кожарева. Нека да видим обобщението, като тук само вмятам нещо допълнително като информация, което все още не сме ви обявили. То е от вчера, разбира се, част от обобщението на картината, че Кожарева в президентството отрече да имала политически натиск. Малко по-късно обаче не само потвърди и заяви, че е имало политически натиск, но и даде сигнал на среща, която продължила около 10 минути по информация, която тече в медиите, с главния прокурор Борислав Сарафов. Минути след словесния сблъсък между Радев и Кожарева, пред президентството се събраха служители на МВР. По думите им сами са решили така да прекарат почивния си час. Ако залога е правителство или Калин Стоянов, казвате без правителство. Не съм политик, не мога да определям кой да е министър и кой не, но казвам защо сме тук и подкрепяме напълно ръководството на министерството. Дали пък и това не е натиск? Абсолютно не. Не е натиск. Не е ли натиск да се натиска и премиера да е друг министър? Това не е ли натиск? Редовите полицаи и служители предпочетоха да не отговарят на дълго и на широко на въпроси. Вие не може да си представите да работите с друг министър, така ли да разбирам? Аз не съм човека, който трябва да си представя каквото да било, но не искам да давам никакъв коментар по въпроса. А добре, с тази табелка за кого сте тук? Кой да е достатъчно. Да, за кого? Кого? В смисъл, нашите зрители или хората, които минават тук? Всички. Подобни обедни почивки имаше и в други градове на страната. Самият Калин Стоянов пък беше категоричен. Той няма да отстъпи. По думите му, задвижене сценарий. Сценарият да се правят избори с наше МВР през ала-бала с президента. Кажете ни сега, дали това не ви сте залог? Реално няма да има правителство служебно. Защо? В смисъл за един човек, един. Това залог е доста силна дума. Виждаме как наистина президентската институция безпрецедентно реагира и се намеси в дейността на изпълнителната власт. Вариант Стоянов да се оттегли сам, за да се излезе от тази криза, не съществува, стана ясно от неговите думи. Не, не. Точно в този момент, да кажете, аз отстъпвам. Точно в този момент аз няма да отстъпя. Кожарева пък застана категорично зад проекто състава на кабинета си и настоя президента да спази конституцията и да подпише указ за правителството й. Това е единствената личност, която може да оглави МВР в този един момент. Не се отказвам от кабинета, който представих. Аз не съм политик. Никога не съм се отдавала влизате, на политически... Влизате в обувките на политик, госпожо, служебен премиер. Не съм политик. За това, че ми гласува доверие, за мен тази жена излезна по-голям мъж от много други взети заедно. А Кожарева добави, че от площада пред президентството отива директно в прокуратурата, за да съобщи имената на политиците, за които твърди, че са й оказвали натиск. От тук, от вас, ще се срещна с главния прокурор. В момента? Да. Така. Да. И ще изложа всички факти, които аз имам за указване. Чакайте, някой ви е звънял, заплашвана сте? Няма да отговарям повече на въпросите ви. Този 9-дневен период, в който аз се срещах с всички, имаше определен натиск кой да бъде и кой да не бъде. Колко дълго е продължила срещата в прокуратурата, така и не стана ясно. И така, уважаеми зрители, днес очевидно ще ни се наложи да анализираме и понятието политически натиск. Изненадващо брат в така изявленията на госпожа Кожарева. Първо, че е нямало политически натиск, след това минути по-късно, че е имало такъв и нещо повече. Срещата с в момента изпълняващ функциите главен прокурор Борислав Сарафов с конкретен сигнал, факти за това, кои политици по какъв начин са натискали, цитирам, Кожарева по отношение на състава на новия служебен кабинет, който очевидно претърпя своя крах преди изобщо да бъде съставен, камо ли да стигнем днес до клетва в Народното събрание. Професор Пламен Киров е на пряката на линия, конституционалист, бивш конституционен съдия. Радвам се да ви видя, професоре. Имаме нужда от вашата експертиза. И вие, и ваши колеги от вчера, веднага след това, което се случи в президентството и шокира всички ни, започнаха анализите на конституционалисти. И сега искам с вас да влезем в детайли. Може би първо да ви попитам, намираме ли се на прага на конституционна криза? Този въпрос, клише, който винаги задаваме, когато нещата толкова много се объркат, че чак се питаме какво стана. Здравейте! Здравейте и добро утро!
веднага отговарям на въпроса. Не се намираме в конституционна криза, но бихме могли да стигнем до там. В момента сме в класическата политическа криза, която в България като че ли се превръща в перманентно състояние на държавата и на обществото. Така че добрите анализатори на конституционните проблеми предвиждаха подобно развитие на нещата. Така че ние не сме изненадани, че това в крайна сметка се случи. Защото добре известно е, че президентът не е длъжен да се съобрази с прежението на кандидата за министър-председател. В крайна сметка той подписва указа, той назначава служебното правителство. Той в крайна сметка поема отговорността, тъй като той е държавен глава, пряко избран от българския народ и е самостоятелна конституционна институция, която осигурява баланса между трите власти. В този смисъл няма някаква изненада. Те изненадите ще дойдат малко по-късно, когато се окаже, че с предвиденият начин за формиране на служебно правителство, благодарение на творенията на Христо Иванов и неговия кръг, може да се окаже, че служебно правителство няма да може да бъде назначено. Много служебно правителство няма да може да бъде. Добре, само прекъсвам ви тук, защото две неща искам да ви попитам на база на това, което казахте. Много любопитно. Румен Радев, казвате, като президент, като държавен глава, той носи отговорността, казвате го вие, четейки конституцията и бидейки такъв професионалист с опит зад гърба си. Обаче възникна вчера въпроса дали самият Румен Радев не е пък нарушил конституцията с това отхвърляне на състава на служебен кабинет. И тук мненията на различни експерти са, разбира се, в двете посоки. Едните казват да, нарушила конституцията, даже това е повод за процедура по импичмент. Други казват обаче не, абсолютно, вие споделяте това мнение, че всъщност по-скоро не е нарушена конституцията и той носи отговорността и има правото да отхвърли служебен кабинет. Правилно ли ви разбрах? Всеки застава с името си като определено твърдение. Да. Аз твърдя, това е моето разбиране, че не е нарушена конституцията, тъй като президента не е нотариус, а е държавен глава. И той не може да заверява с подписа си всяко желание на всеки да си формира някакъв кабинет. До тук мисля, че не е нарушена конституцията, но би могло да се стигне до нарушение на конституцията, ако се отложат безкрайно дълго във времето предсрочните парламентарни избори. Дайте да влезем в този казус сега. Предсрочни избори без нов служебен кабинет, възможен ли? Възможно ли е? Ами, вижте, самата процедура за формиране на служебен кабинет предполага крайна хипотеза, при която такъв не може да бъде назначен. Ако всички по новата книга откажат да бъдат министър-председатели, как ще се формира служебен кабинет? Ако всички, които са натоварени от президента и са съгласили да се опитат да формират правителство, кандидати за служебни министър-председатели, предложат състави, които са неприемливи за президента и то откаже да... Нещо се случи с връзката. Служебно... Професоре, само за секунда, защото нещо ни прекъсна връзката и подозирам, че последните ви две изречения не се чуха в ефир. Колеги, какво се случва с връзката? Само ми кажете. Чуваме ли сме? Да, сега ви чувам. Моля ви да повторите за това опасение. Ако всички откажат, какво следва? Ако всички откажат да бъдат по домова книга министър-председатели, няма да има служебно правителство. Ако пък тези, които са приели, предложат състав, с който президента не е съгласен, също няма да има служебно правителство. И как ще има избори? Старото служебно правителство ще има старото служебно правителство, тъй като държавата винаги има правителство. Макар и в оставка, макар и старо служебно, винаги има правителство. Държавата не може да остане без правителство. Лошото е друго, че ние разбрахме, че изборите се организират и провеждат от министъра на вътрешните работи. И в този смисъл не е лошо да вземат да изменят изборния кодекс и да заличат избирателната комисия като орган, който изобщо има някакво отношение към изборите, и президентът да вземе
да освободи членовете на Централната избирателна комисия, след като министър на вътрешните работи организира и провежда изборите в Република България. Да разбирам ли, че тук остро критикувате аргумента на Румен Радев вчера за това да не подпише указ за новия служебен кабинет, предложен от госпожа Кожарева. Аргумента, пак да кажа, всъщност, че ако Калин Стоянов продължи да изпълнява длъжността министър на вътрешните работи, то България няма да проведе честни и прозрачни избори. Ами това означава най-малкото, че предишните избори за Народно събрание също не са били честни и свободни избори. Но тук аз не оспорвам правото на президента да изрази възражение и да не подпише указ, с който да назначи едно или друго лице. Сега той си има някакви съображения, някакво мнение. Повести го публично, то е легитимно и ето го резултата. Този опит за формиране на служебен кабинет завърши без успех. Добре, да обобщим този казус конкретен с изборите. Дори да няма, дори да стигнем до толкова задънена улица, че да не се състави нов служебен кабинет, продължава да действа настоящия кабинета Главчев, и избори могат да се проведат дори в такава ситуация. Разбира се. Добре. Това, че самата Конституция след измененията с автор Христо Иванов довежда до тупик, до невъзможност да се формира служебно правителство, не означава, че няма да има предсрочни избори. Добре. Назначаването на служебно правителство не е необходимо и достатъчно условие, за да отидем към предсрочни избори. Предсрочни избори трябва да има. Предсрочни избори трябва да има, президента каза, и изтегляме ги след 20 октомври. Вие виждате ли някаква перспектива за избори? Ноември месец ли отиват те? Ами, вижте, според някои колеги може и декември, може и януари, може и в края на мандата на действащия президент да има предсрочни избори. Какъв е проблема? По този начин се удължава неконституционно мандата на един парламент, който е доказал, че не може да формира изпълнителна власт и създава политическа и управленска криза в Република България. Това нещо не може да се търпи. То не е конституционно нетърпимо. Ние трябва да отидем все пак на предсрочни избори. Добре, професоре, на финал сме на нашия разговор и това, което искам да ви попитам за финал е, от тук нататък, всъщност, какви са възможните варианти? Сега винаги в такива ситуации почваме да въртим стъклената топка и да мислим на къде може да се тръгне, какви са сценариите и така нататък. Имаме обаче нещо конкретно и то е волеизявление на господин Главчев, настоящия служебен министър-председател, който е казал, аз съм готов да продължа да бъда служебен министър. Фигурира ли обаче тук възможността президента да дава условие, защото вчера видяхме, самото условие беше абсолютно артикулирано. Условие към Главчев, Калин Стоянов да не е вътрешен министър. Може ли президента да поставя условия на избрания за кандидат служебен министър? В качеството си на служебен министър-председател, да, Димитър Главчев си е формирал кабинет и този кабинет работи. Ако той вече се яви като кандидат за нов служебен министър-председател, той трябва да представи пред президента списък с министри. И тук вече стои въпросът. Дали той ще се съобрази с мнението на президента, може и да се съобрази. И да подмени част от състава на Министерския съвет, включително и министъра на вътрешните работи, Калин Стоянов. Да. Тоест да предложи друг човек. Но към момента си има служебно правителство, то си работи. Калин Стоянов е министър на вътрешните работи. Добре, и още нещо. Наистина, за кратък отговор ви моля, просто времето ни приключи, да, обаче е доста интересна ситуацията. Домовата книга. Вчера президента каза, партиите да попълнят домовата книга. Няма желаещи, трудно е положението. Днес продължаваме промяната Демократична България. Вчера отправиха призива за днес среща в 12 часа с останалите формации, изключая Движението за права и свободи, които не са получили тази покана, да попълнят домовата книга. Как става това попълване на тази домова книга? Не трябва ли да се пипа пак Конституцията? Не е ли по-дълъг процес, отколкото си го представяме, че днес попълваме домовата книга, утре президента се избира още хора?
Вижте, малко странно и изненадващо е колко бързо реагираха ППДБ. Обикновено мисловните процеси там не протичат толкова бързо. Но нека да попитаме сега те какво искат да направят, да изберат омбудсман и заместник омбудсман или да изберат лице, което става за служебен министър-председател. Защото двете неща са различни. Ако ние ще избираме кандидат за служебен министър-председател, пък след това той ще се опитва и ще се мъчи да изпълнява функциите на омбудсман, къде е добре, къде е зле, мисля, че основно поставяме каруцата пред коня. Парламентът имаше достатъчно много време след подаването на оставката на омбудсмана и заместник омбудсмана да се захване поне да излъчи, да попълни конституционната структура с този важен конституционен орган. Те това не го направиха, а сега набързичко, за да имам президента възможност за избор от различни, как беше, позиции в менюто на Христо Иванов, трябва бързо да избереме омбудсман и заместник омбудсман. Първо няма да стане толкова колко, бързо. Колко бързо? Това иска да го питам. Колко бързо може да стане? Ако погледаме реакциите на другите политически сили, ми се струва, че ще бъде доста трудно да бъдат избрани в този състав на парламента омбудсман и заместник омбудсман. А пък няма да изберат и нов член на Конституционния съд, защото в началото на ноември месец трябва да се сменят 4 от състава на Конституционния съд. Става още по-сложно. Разбрах ви това с попълването на домовата книга. По-скоро гледате скептично към една такава политическа заявка. По-скоро съм скептичен, но в България всичко е възможно. Нали? Ние сме чудесна държава и в нея напрекъсто се случват чудеса. Да, казвате го почти всеки път, когато се включвате в ефира ни за чудесната държава с чудесата. Събитията ме потвърждават в това мое мнение. Благодаря ви, професоре, за този разговор. Успешен ден. Приятен и държим връзка с вас, защото подозирам, че тепърва ще имаме още разговори и казуси, които да обсъждаме с вас и вашите колеги конституционалисти. Реклама сега, уважаеми зрители, продължаваме напред с останалите теми.